Има ли доза истина в хорските приказки за вашите интимни отношения? Беше първи клас, когато го бъдна там под смокините. В първи клас? Да. Това е перверзия. Той беше първи клас. Там по смокините една жена ни завари и забравих чула с копривата. И чула жената вика, Оле, вика на баба, вика, Линка, какво Аз ще си изпусна микрофона. Жената си забравила чувала с копривата. Съм плаши жената, нормално. Коя е тази жена? Като... Баба Тинка. Аз не Оставете коя е жена. Баба Важното Тинка. е дали имало такава случка, когато сте били в първи клас. Тя жената не Първи клас, поне, знаете, че първи клас и она работа не може да стане. На първи клас. Искате да кажете, че сте били интимни в първи клас? Да. Интимни ми. Той е пробит диван вече стана. Ма първо нямаш право да ми правиш дрехите, аз не съм те черпил, аз съм те черпил, ба. Презни си поне един път, ба. Аз съм ти казал. Някой разбра ли за тази случка? От детството. Само тази балтинка, ма тя почина, тя възрастна. Щом се забрави чувала с копривата, тя се оплаши жената. То си е за страх. Един момент да беш коприва и някой да се надуби, няма ли спомнеш чувала с копривата? Не се ли изкушихте да повторите случката през годините? Не, много пъти ме такова ме изкушава, ама не искам. Не ви хареса или? Не. Питайте го него, отива на Курби, където в Пловдив, срещу автогарата, отива и курвата го вкарва в квартирата. И питайте го, отдупам се, вика 4 чипта, вика мъди. Не вика 2, ами 4 чипта мъди и от Пловдив до Ново село пеша си дойде. Това въобще не е верно. Да го осмисля. Той се навежда. Да. И гледа 4 чипта мъди. Вика не. Зад него? Да. Да разбирам, че двама мъже са били в него едновременно. Да. Това не е верно въобще. Големи рекорди. Не е верно това. А от кого имате тази информация? Кой ви го разказа? И той сам си го е казвал. Чисто гол от Но как го каза? За да се похвали или за да се оплаче? Да се пофали и да се оплаче. Двете едновременно. Значи, и където ходим там да хапнем и да пийнем, той си го казал сам. Вика, аз, вика, отида, вика, на курва, огъзя се, вика, отзади циганина, вика, мъж пори, вика. Това чифта тести си, да го кажем по-телевизионно. Да. Няма какво да казвам.